Дами, дами, господа, като независим експерт, економист, дори финансист и проектант, шумесрената вълна, премината и анализатор в и независим експерт в информационните технологии, информатиката и програмирането, официалната информация е следната. Шумесрената вълна, премината през различен начин на шум, без да влизам в детайли за екологията и замърсяването, това е другата тема в самия видеоматериал, през различни телефони, заедно с черно-едро-бяла техника климатици, през камерата, спрямо храната, спрямо телефона, съзнанието се замърсява по-съзнателно, спрямо блокиране на съзнанието, пален хаос, и какво правите? Отиде се ликувай при неврологията, психиатрията. Така. И шумометерно електричество. Така. Оттам аз съм свидетел. Така. Обаче вие като сте свидетел, защо не правите на обратното смъщите психиката, съборите за живота си спрямо продължението? Другата тема е замърсяването. Защо през последните 7 години, като знаете, че има такъв проблем, имате тази информация, лосахте, защо пропуснахте 7 поколения за наследство 70 години, че сме умрели на 70% и играем на лудницата от Римската империя спрямо друга държава Италия? А кога ще се докажете спрямо не спорта, без заплахите от спорта, спрямо намерението, че ще дразня, че не ма харесвате? Да, аз ва харесвам всички, защото не мога да обиждам човека, защото всички сме красиви. Да, всички сме различни, но ще повтарям и също, защото съм такъв. Дали е така, това е вечната ситуация. Но аз не съм спортист.